това може би е най-тъпият проблем, заради който щяхме да загубим клиент. Най-лошото беше, че даже 10 дни не разбрахме къде е проблема. За малко контекст, клиентът продава доста скъп продукт, който се използва на строителните обекти. Процесът по закупуването на такъв продукт протича последния начин. Клиентът разглежда продуктите на сайта, различните оферти и това, което прави най-често е директно да се обади на телефона, който е в сайта. Като дойде при нас, ние доста бързичко пуснахме Google Ads и още първите няколко дни веднага започнаха да валят конверсии и си викаме супер. То клиент ще е success story 100%. И естествено всичко изглеждаше цветя и рози. Докато един ден клиента ни писа в чата: хора, нещо не е наред. Клиентите ми казват, че телефонът не работи. Шок! Влизам да проверя веднага сайта и всичко изглежда тип-топ. Телефона звъни, страници зарежда, телефона визуално е там, линка също е там и си викам: нещо се объркал. Акаунт менеджера също влезен да провери и той каза: всичко е супер. Писахме на девелопера и той влезна и той казва: всичко работи, успявам да звънна. И чак се зачуди и викам: нещо да не съм объркал аз рекламите. Влезнах вътре в акаунта, проверих, всичко изглеждаше наред. И в този етап вече си помислихме, че просто самите клиенти нещо не могат да навигират по сайта. И реално проблема е в тях. Продължихме така да рънваме акаунта, докато 10 дни по-късно клиента ни писа: ако не оправим проблема, спираме рекламата. Ето това вече беше момента, в който трябваше много сериозно да седнем да погледнем какво се случва. Седнахме с девелопера, прегледахме отново целия сайт, да видим дали всичко е наред, но пак всичко изглеждаше окей. И вече като финална инстанция реших да проверя и Google Analytics 4. Влизам вътре и гледам в Traffic Acquisition, виждам рекламните канали, през които пускаме реклами, в случая Meta, имахме и Google, и виждаме, че има евенти, които са отчетени за обаждане. И нещо, което ми направи голямо впечатление, че реших да видя през какви устройства влизат хората. Съответно, горе-долу 80% от трафика, който влизаше в сайта, беше през мобилни телефони. Тогава пуснах брейкдауна на различните операционни системи, които хората използват, и това, което видях, е, че горе-долу 40% от хората, които звънат, реално ползват iOS. И останалите 60% от хората, които звънат на сайта, реално ползват Android. И тогава ми светна, че евентуално тези, които звънат от Android, може в тях да е проблема. И понеже явно никой в агенцията не ползваше Android и не сме го изтествали, естествено намерих най-сигурния източник това нещо да го проверим и звъннах на мама. Пратих и линка на сайта, звъннах и викам: маме, може да влезнеш в този сайт и да натиснеш бутона за обаждане. Вика: да, няма никакъв проблем. Сега ще звънна. Звъни ми точно 30 секунди по-късно и ми казва: когато звънна на телефона, ми дава заето. Или че ми е грешен номера. Нещо такова. Викам: добре, може ли само да ми пратиш скриншот да видя как ти излиза номера? И точно тогава, когато видях скриншота, разбрах официално къде е проблема. Проблема не е бил в рекламите, нито в Meta, нито в Google, а в това, че линкът, който се крие вътре в телефона на сайта, повечето пъти ние му слагаме плюс 359 и след това телефона. И то е под формата на линк, т.е. ти можеш да го кликнеш и да се обадиш. Обаче в този конкретен случай, точно за този клиент, сме пропуснали да добавим плюсчето пред 359, което явно автоматично iPhone-ите успяват да добавят, когато цъкнеш на такъв телефон, но Android устройствата не успяват да го направят това нещо. Извода от тази ситуация, която всеки може да си вземе, е: провери си сайта и линковете, които ползваш за твоя телефон, когато искаш някой да се обади. Много е важно да има плюсче отпред. Надявам се историята да ви е харесала, да ви е позабавляла, може и малко да ви е разсмяла, така че очаквайте още интересни истории в следващия клип.